Здравейте хора, днес снимаме клип на Майнкрафт поредица, първи епизод. Ето както виждате, имаме, си оцеляваме тук на хубаво място. Мисля ще направим къща на дърво, така ще ми е по-хубаво. Къща на дърво. Основното меч. Също направим стълби. Защото ние ще живееме. Да се намерим едно хубаво дръвце, където да се заселим. Мисля, че е тука. Или не, някакво по-високо, както е това. Ще взимам дърва. Опа, ниничка. Колче се намерихме. Ако ми харесате клипа и пишете в коментар да продължавам с поредицата, защото това зависи от вас. Не от мен. Да го гледаме тук за малко още колче. За камени инструменти, за двигателно камънче. Ако питате за поредица на GuildCraft, където съм пуснал клип един епизод първи, ще я продължа и ще направя голяма поредица, голямо забавление ще има. Харесваме този мап, защото може да си имаме много хубави неща. Сега ли взех, че имам събиране на дърво? Ще направя хубава къща на дърво. Аз съм експерт почти мъничко на къщички. Какъв е това мош късмет моя? Оп. Хора, само ме страх вечерта да не изядат, че ще е лошо. Хайде. Отки, лачим се тук. Къде ти е другата? Чикен! Нашето чикен ще избяга. Имам колко също направя печка.
Иначе дървото добре. Ако мога лекичко отсъгна да сложа на дърво. Да, добре. Хора, извините, ма леко ми е бъгната мишката. Ще ни хубаво клипче. За първи епизод не е зле. Добре, че така е доста по-добре. Вече имам хубава платформа. Само по да изчистим и тези листа. Ето, хора, вече е хубава платформичка. За сега ще развием и още тут доста. За сега ми харесва. Значи не трябва да тискам шифта. Хора, мисля сега като сложа са пикат нещата и да приключвам клипчето. Беше дълго, ако ви е харесало, абонирайте се. Ако не се абонирайте. Това си е ваш избор, не е мой, защото аз снимам, не вие. И така, това ще бъде за края на клипа. Ако искате, абонирайте се. Ако не дейте, пишете в коментарите дали искате още клипове на Майнкрафт, на CS и на The Forest, защото аз имам купената версия. И до скоро. До нови срещи.